98. Аз съм Златина и се радвам, че отново ще си говорим за книги на страницата Жанла 98. Днес книгата, за която ще си говорим, е "Всичко е в твоите ръце" от доктор Мариан Иванов, книга на издателство Жанла 98. Изчаквам да се съберем малко повече хора и ще започваме. Така, здравейте. Искам да пресподеля видеото в момента на страницата на Норбеко в България, тъй като голяма част от книгата е написана именно вдъхновена от книгите на Мирза Карим Норбеков. Така че сигурна съм и за хората, които следват Норбеков в България, ще бъде интересно. Така че след малко започваме и изчакваме да се съберем малко повече хора. Така. Книгата, отново да кажа, за която ще си говорим, е книгата на доктор Мариан Иванов "Всичко е в твоите ръце". Така, пресподелям клипа на страницата на Норбеков България. Така. И ще започваме да си говорим. Така. Ето, готови сме още два клика. И сме готови. Здравейте на всички! Видеото ни вече е пресподелено, така че ще можем да говорим. Тази вечер книгата, за която сме обещали да си говорим, е книгата на доктор Мариан Иванов "Всичко е в твоите ръце". Книга, която е актуална и особено за днешния ден. В издателство Жанла 98 си говорихме да се ограничим около темата, т.е. не да се ограничим, но да се фокусираме по-скоро около темата за здравето. Тъй като знаете, днес е деня на здравето, празника също така и на здравния работник. От целия екип на издателство Жанла 98 искаме да поздравим всички хора, които днес имат личен, имат професионален празник, по някакъв начин са свързани с това да даряват здраве на хората и да се грижат за него. Та така, днешната ни тема ще бъде във връзка с здравето, във връзка с това какво можем да направим за него и във връзка с хората, които се грижат за него. Сутрешната част, в 10 часа също имаме четения, знаете. Четохме ви от няколко наши заглавия, от няколко наши книги. Аз много се чудех в вечерното издание за коя книга именно да си говорим, тъй като бих искала да ви говоря за нещо, което истински усещам, нещо, което мога да прекарам през мислите си, за да мога да говоря по-леко и по-естествено за него. И затова доста дълго се чудех за коя книга именно да говоря. Накрая се спрях на книгата "Всичко е в твоите ръце" на доктор Мариан Иванов. Знаете, че нашето издателство издава книги както на доктор Сергей Бубновски, както на Мирза Карим Норбеков, както на Михаил Литвак, също така и на Неоми Вакин, все автори, които са именно свързани по някакъв начин с здравето на хората, с най-различни лекове за него, професори, лекари, психолози. Това, което аз избрах обаче да ви прочета, е една книга, която е събрала в себе си мъдростта на много такива хора, на много лекари, на много психолози, на много учени и е свела цялата тази информация на много практичен и на много лесно разбираем език за всеки читател. Книгата се казва "Всичко е в твоите ръце" или 11 стъпки към вътрешна сила. Книгата е вдъхновена от автори като Робин Шарма, Луис Хей, Мирза Карим Норбеков, Джозеф Мърфи и така нататък. Мариан Иванов е български автор, чието книги издателство Жанла 98 издава. Лекар по професия, в момента практикуваща, също така занимава се с етерични масла, занимава се отделно от това и с хомеопатия. Много интересен човек, който е опробвал в живота си най-различни техники и неща, докато накрая е открил своето и то е в тази книга много добре разгледано. Говори по една тема, разказва за примерно някаква болест, след това дава няколко съвета как да се справим с нея, накрая обобщава и дава научно обоснование на това, за което говори, цитира много изследвания, много разни научни открития, така че книгата е изключително полезна, изключително ценна, не се фокусира върху нищо конкретно, само и единствено, по-скоро дава един много общ поглед върху здравето, върху това защо човек боледува и ни позволява да видим себе си от малко по-друга перспектива. Отново казвам за хората, които току-що се включиха и започваме книгата "Всичко е в твоите ръце". Та така.
Искам да ви прочета нещо преди да започнем. Извадила съм го от книгата. Точно така започва и книгата с един цитат на Лао Цзъ. Възвишеният чуе ли за пътя, поема по него. Посредственият чуе ли за пътя, ту тръгва по него, ту го изгубва. Нишият чуе ли за пътя, гръмко се размива. В тази книга има много пътища, които са предложени на хората да стъпят на тях, да ги пробват пътища, които водят именно към по-доброто ни здраве, така че предлагам ви днес да си говорим за по-положителни, за по-хубави неща в този ден, в този празник на здравето, да затвърдим именно това, че мислим положително в тази насока и че откриваме в себе си много поводи. Ето го и самия доктор Мариан Иванов, виждам, че се включва на живо. Поздравления от целия ни екип, честит празник на вас, благодарим ви за всички книги, които сте написали, за всички трудове, които имате, за това, което правите, на вас, на вашите колеги. Особено в такива дни е много важно да има хора като вас, защото трябва ние, които не сме професионалисти в тази област, да имаме къде да се откриваме. По-рано днес отново ще споделя на издателска къща Жануа 98 на страницата. Споделихме част от днешния лайв, който беше свързан отново с Деня на здравето. В него взе участие и доктор Мариан Иванов, в него взеха участие и доктор Даниела Карабелова, друг наш автор, ароматерапевт, доктор Гозалта Жибаева, която преподава по системата на Норбеков, и доктор Фарида Калбахани, която също се занимава с много интересни неща, хирудотерапия, може да прочетете повече. Така че, ако ви е интересно, когато имате време, изгледайте и това видео. Много интересен разговор се получи между тях четиримата и започваме. Какво казва Халил Джубран в книгата Пророка? Тогава една жена проговори и му рече: кажи ни за болката, а той отвърна: вашата болка е струшаването на черупката, която сковава вашето прозрение. И както плодната костилка се пропуква, за да може сърцето и да види слънцето, така и вие трябва да познаете болката. В началото на книгата си Мариан Иванов ни пита защо един човек е здрав, а друг болен, защо някой е щастлив и преуспял, а друг е нещастен и беден, защо за едни от нас живота е изпълнен с тревоги и притеснения и провали, а за други с радост и с безброй възможности, защо едни са непоправими песимисти и като че ли наистина привличат бедите, а други са изпълнени с вяра и оптимизъм, защо в компанията на едни хора се чувстваме прекрасно, а за други не искаме и да чуем. Защо някои успяват да се излекуват от тежки, дори неизлечими според съвременната медицина заболявания, а други дълги години не могат да се справят с безобидни оплаквания и боледуват много по-често от останалите. В книгата си той дава 11 стъпки за разкриване и отговаряне именно на тези въпроси, като тази вечер предлагам да разгледаме 3 от тези стъпки, така съм ги подбрала, че мисля, че ще бъдат интересни и полезни на всички. Като той казва, че именно необходимостта да се дадат отговори на тези въпроси е това, което го е провокирало да напише тази книга. В опита си като лекар, той много често е чувал тези въпроси от своите пациенти, от своите приятели и е решил да събере цялото това знание, което е получил, казва също така, не само като 20 години като професионалист от конвенционалната и от алтернативната медицина, но също така и по време на възпитанието си, тъй като и двамата му родители са лекари. Та така, какво казва той? Първия съвет, който дава, е, разбира се, както сме казвали в други наши видеа, да четем книги на хора, които са постигнали нещо в живота си, които имат позитивна нагласа към живота, които биха ни дали някаква глътка въздух в тази иначе негативна среда, в която се търсим, не се откриваме и постоянно се чудим на къде, как и на къде да подхванем. Казва, ако прочетете книги на автори като Грег Андерсън, Луис Хей, Мирза Карим Норбеков, Робин Шарма, Джозеф Мърфи, както ви казах, ще откриете факторите провокирали здравословните им проблеми и ще започнете да разбирате принципите, чието изследване им е помогнало да се справят с нелечими и днес заболявания. Ако се запознаете с живота на Алберт Айнщайн, Махатма Ганди, Майка Тереза, Стив Джобс, Петър Дънов, Михаил Иванов или Петър Димков, например, ще разкриете истинския смисъл на човешкото съществуване, а това със сигурност ще промени към добро вашия живот. Също така в интервю Лари Кинг казва за какво най-много съжалява в живота си: трябваше по-добре да познавам великите книги. И казва Мариан Иванов, че начинът ни на мислене е много важен, той определя какви ще бъдем утре. Това, което мислим днес, определя това, което ще мислим утре. Няколко глави в началото си той е посветил на болестта, защото казва, често много
Има такива случаи, в които се страхуваме от болестта, гледаме на нея като някакъв враг, не я разбираме, опитваме се да се отървем от нея, в същото време обаче се отърваваме от нея само за известно време, а след това било на нея, било на други болести и се натъкваме отново. Защо това се случва така? Първото нещо, той казва, че трябва да видим болестта като вик за помощ. Ако нещо в нашето тяло не е добре, то винаги първо се обажда през някаква болест. Казва чисто психологически, защо малките деца, например, се разболяват, когато тръгват на детска градина. Защото имат нужда от внимание, търсят това внимание от родителите си, защото знаят, че когато се разболеят, ще има повече внимание към тях, ще си вземат родителите им болничен, ще си останат вкъщи. Та така и болестта при нас, при по-големите, при по-възрастните хора, понякога често е вик за помощ. Тя ни сигнализира, че нещо в тялото ни не е добре и е първият сигнал, който ние ако чуем, може на време да предотвратим последвали по-неприятни неща. Каза, че нашата психика, казва той, че нашата психика често ни праща болестта като обратна връзка на начина, по който живеем. Ако никога не сме боледували, изведнъж имаме някакъв проблем в някаква област, най-грешното е да избегнем да търсим причината и директно да се опитаме да отстраним болестта. Това Мариан Иванов казва, че много често хората го избират като път към борба с болестта, но докато не открием причината, поради която тя се появява в нашия живот, трудно бихме се отървали от нея. Така че нашата психика понякога ни създава болестта като обратна връзка и ни я праща като предупреждение. Да, казах ви едно дете кога боледува, когато се опитва да привлече повече внимание към себе си. Другото нещо, което той казва, че болката е крайно средство, крайният сигнал, който тялото ни дава. Когато имаме някаква болка някъде, едва тогава ние се замисляме защо, откъде и как така идва тази болка при нас. Както публикувахме на страницата на Норбеков България, ще го качим и на издателска къща Женуа 98, защото този цитат за мен е изключително интересен и важен. Казва, че болестта е като помощник много често. Какво има предвид Мариан Иванов? Следното нещо. Болестта като средство за израстване и просветление. Както посочва древногръцкия философ Еврипид, в най-голямото нещастие са най-добрите шансове за щастлива промяна. И така е не само със здравето. Историята разкрива, че преломният момент в живота на много личности, на много велики личности, е бил в период, в който повечето хора... период, в който повечето хора биха се отказали. Така, един момент... в който повечето хора в аналогична ситуация са се предали. Болестите и проблемите често играят ролята на поредния урок по пътя на нашето духовно развитие. Така че вместо да се самосъжаляваме, е по-добре да гледаме на тях като на възможности за нашето израстване. Именно трудностите и заболяванията раждат лидери и ни тласкат към развиване на безграничния потенциал, който притежаваме. И не е случайен факта, че много хора, победили тежко заболяване, твърдят, че това е най-хубавото нещо, което им се е случило някога, тъй като то ги е накарало да преосмислят живота си и да станат по-осъзнати и по-добри. Как мислите, моето заболяване за добро ли е било или за лошо? Така той разказва историята на някои от наистина много големи в момента личности, автори и хора, които след тежко заболяване казват, че това е било най-големия урок в живота им и след него те са могли да преосмислят пътя си до сега, да преодолеят това, с което преди това са се сблъсквали и да продължат напред. Разказва за Мирза Карим Норбеков, който самия, най-вероятно някои от вас знаят, е имал много тежък проблем, крайна бъбречна недостатъчност, което го е тласнало именно по този път на самовъзстановяване. Цялата система на Норбеков се опира на този път човек да се опита сам да си помогне и сам да излезе от този здравословен проблем. Той е създал тази система, именно когато е видял, че няма повече на къде, избора се свежда до това да живее или да не живее. Така че, ако в живота си сте се сблъскали с повече трудности от другите, може би това ви е било необходимо, за да развиете потенциала си и да постигнете някаква важна цел, изискваща придобитите чрез изпитания, знания и мъдрост. И не забравяйте, че сте истински щастливци. Помислете си колко хора получават без предупреждение много тежки болести и нямат възможност да нанесат корекции в начина си на живот и мислене, тъй като не успяват да оцелеят. А вие имате тази възможност, казва доктор Мариан Иванов.
Казва ни също още нещо много интересно, че болестите могат да бъдат средства за просветление, само ако се научим да разгадаваме посланията, които ни носят и да предприемаме съответните адекватни действия на време. Дава няколко примера в книгата си, за които няма сега да ви говоря по-подробно, тъй като те са по-конкретни за по-конкретни случаи. Но това, което той казва, че винаги, когато тялото ни дава сигнали, например рязко отслабване, рязко напълняване, някакви обриви по кожата, очни проблеми, промяна в изпотяването или промяна в кръвното налягане, без това да е обвързано с някаква истинска промяна в начина ни на живот, то тогава трябва да разберем това нещо като първи сигнал за нещо, което се случва и да започнем да търсим причината за тази промяна. Друго нещо, той казва, че болестта, да, тя трябва да ни бъде приятел и помощник. Понякога, казва той, на болните е много удобно да живеят в болестта си, тъй като те са свикнали да извличат от нея дивиденти. На подсъзнателно ниво човекът се радва, че е болен. Това много често, казва той, се случва при по-възрастните хора, за които болестта е някакъв вид оправдание и болестта е някакъв вид начин на живот, в който те са свикнали вече да функционират определено време. Защо тук това се случва така и как да проследим тези подсъзнателни клопки, в които самите ние се хващаме? Болестта е начин да привличаме вниманието към самите нас. И ние, и близки, и приятели започваме да ставаме по-внимателни към болния човек, започваме да се грижим за него, да отделяме повече внимание, отделяме повече време. Както ви казах примера с децата, които много често тръгват на детска градина, започват първо да се преструват на болни, а след това и да се разболяват, именно защото искат повече внимание от роднините си. Често, казва Мариан Иванов, има такива проучвания, че при възрастните хора също е много така. При самотни възрастни хора те се разболяват именно за да могат да имат тема на разговор с близките си, за да могат да бъдат повече време с тях. Другото нещо, което казва той, че осигурява по някакъв начин социални контакти. В първия момент, в който прочетох тази глава, не можах да разбера какво има предвид, но в крайна сметка факт е, че много от хората, които, особено възрастни хора, които боледуват, цялото това движение до болницата, обратно, говорене по телефоните с лекари, общуване с хора, които са болни, не биха го имали в ситуация, в която не биха били болни. Тоест до някъде на психологическо ниво това нещо също е като вид оправдание на съзнанието ни, че този цикъл, той реално обмисля живота на болния човек. Защото той си казва, ето аз сега имам една много важна цел, да се боря с тази болест и докато не се преборя с нея, няма да се успокоя. А борбата става от една седмица в един месец, след това може да прерасне и в повече време и често става един затворен цикъл, който никога не приключва. Другото нещо, за което трябва да следим, дали се гордеем с болестта си, казва Мариан Иванов. Дали казваме, че нашата болест е най-специалната, най-неизлечимата, най-трудната, дори за някои много прости болести хората си придават често важност, казва той, без да осъзнават, че правят нещо негативно, истински значимо и често могат да кажат, ами да, моя случай е такъв, аз съм много специален, затова имам нужда от повече внимание. Дори на курсовете по системата на Норбеков, които се провеждат в България, много хора идват с първата реплика, с която влизат в залата, е точно такава, а в последствие виждат, че половината от курсистите идват с такава реплика, а в последствие пък разбират, че другата половина от курсистите имат същите притеснения и оплаквания като тях, така че разбира се, всички сме специални, но нека да не превръщаме болестите си за повод на гордост, които да се представяме на света и по този начин отново да търсим внимание. И другото нещо, казва Мариан Иванов, кога се разболяваме, тялото ни предупреждава, когато работим много. Спасява ни от тежък работохолизъм. Буквално на месещо ми се е случвало понякога да падам на леглото болна, именно от някакви дни поредни или седмици поредни на много усилена работа. Това, казва Мариан Иванов, на подсъзнателно ниво тялото ни също блокира този процес и се опитва да ни предпази. Това обаче също е един от капаните, в които можем да попаднем, защото отново е вид оправдание. Ако веднъж не си вземем, не знам, ако веднъж не си вземем бележка и не си кажем, да, тук аз се преуморих, за това може би се разболях и трябва да си почина, при всяко следващо такова случване ще се оправдаваме и ще си казваме, да, това трябва сега да ми се случи, за да мога аз да си почина. Тоест, да го анализираме това нещо, но и да не позволяваме на тялото ни да ни контролира до степен такава, че да трябва да се разболеем, за да си починем.
Това е което Мариан Иванов ни казва. Всяко нещастие е скрит подтик и ценен камък, е казал Емерсън, човек, когато също Мариан Иванов цитира в книгата си. Тоест, всяка болест е повод за това да се загледаме вътре в себе си. Всяко най-малко боледуване е повод за това да се обърнем към себе си и не толкова да търсим внимание от другите хора, а да си дадем това нужно внимание на себе си. Ако не сме се спирали дори за секунда да погледнем тялото ни в кондиция ли е, добре ли се чувстваме, имаме ли енергия, имаме ли тонус за живот, то най-вероятно, ако накараме близките ни да се поинтересуват от нас, това няма да се промени. Би се променило, ако самите ние сложим край на хикс точка и си дадем възможност да преосмислим нещата. Така. Следващото нещо, за което бих искала да си поговорим е... Да, тук говорихме за дивидендите от болестите, които понякога трябва да избягваме, казва Мариан Иванов. Така. Ако сте свикнали с болестта и с изгодите, които тя ви носи, и ако мислите, че здравето ще ви направи уязвими и по-малко значими, то сте изправени пред сериозен проблем. Със сигурност този проблем може да бъде разрешен, но преди това вие трябва да разберете нещо изключително важно. Ако сте свикнали да извличате дивиденти от болестта и не сте твърдо решени да се лишите от тях, то никой и нищо не може да ви помогне. Ако все пак това се случи, то на мястото на старата болест услужливо ще се появи нова. Единственият начин да излезете от тази трудна ситуация е да се опитате да получите желаната изгода по някакъв друг начин, без да се възползвате от болестите и да се замислите дали като сте болни не плащате прекалено голяма цена. Дали болестта не ви лишава от нещо важно и съществено? Бихте ли могли, например, да харчите парите си не за лекарства, а за да придобиете нови знания и умения или за да отидете на места или направите неща, за които сте мечтали цял живот? Бихте могли да се научите да влияете на хората, да привличате тяхното внимание и да бъдете значими в техните очи не чрез болестта си, а като развиете определени качества, например, или като им бъдете полезни по някакъв друг начин. В крайна сметка, казва Мариан Иванов, всичко е във вашите ръце. Във всяка една от главите автор завършва по този начин, защото всичко това, което той ни казва, всички тези примери, които привежда, до каква мисъл ни навеждат? До това, че наистина имаме безброй избори, които можем всеки ден да направим, но изборът, който ще направим, зависи от това, от самите нас, не от хората, не дори не от книгите, които четем, а от това какво извличаме от тях. Та така... Той казва, ако потърсим информация, ще се убедим, че проблемите, пред които се изправяме, включително и болестите, не са наши неприятели. Те са наши помощници, които ни подсказват, че за да излезем от съответните трудни ситуации, трябва да променим нещо в начина си на живот и начина си на мислене. От тази гледна точка, болестта не е нищо друго, освен вик за помощ от страна на нашия организъм. Предупреждение, че не живеем както трябва и че вървим към саморазрушение. Ако успеем да разгадаем нейните послания, както и посланията, които ни носи който и да било проблем в живота ни, значи сме направили първата крачка по пътя ни към постигане на по-добро здраве, на духовно израстване и на просветление. Друго интересно нещо, което той казва, че много важен фактор в постигането на здравето, освен гледането на болестта като потенциален наш приятел, който може да ни помогне да разберем къде са проблемите ни, е да си представяме и да си визуализираме по-добри дни, по-хубава реалност. Освен желание и вяра, трябва да имаме и да желание да визуализираме, за да бъдем по-здрави, по-силни и по-успешни хора. Болестта не е процес, а не константа, казва доктор Мариан Иванов. И важно е, казва той, да разберем, че болестта наистина е процес, не е нещо, което постоянно би било в живота ни, да го проумеем това нещо първо. И второ, да проумеем, че здравето също така не е някакво абстрактно понятие, което по никакъв начин не се отнася към нашия живот, а напротив, да променим отношението си от едната страна към болестта и от другата страна към здравето. Това, което съм си записала аз, Мариан Иванов цитира история, разказвана от Мирза Карим Нурбеков за някаква жена, която е членувала в неговия клуб на така наречена милионера, но самата тя е казала, че няма такива възможности. Била е изключително бедна, живеела е много скромен живот и тогава е получила следния съвет да живее по начина, по който иска да живее, да си представя и да визуализира постоянно всеки ден, че има това, което би искала да има в рамките на след един, след два, след три месеца. Да се учи от хората, които са успешни, да се учи от хората и от начина им на живот, който тя би искала да има за себе си и какво направила тя.
Вижда, че много хора, които са по-богати и по-добре от нея, чисто материално, тъй като тя била здрава, искал да придобие някакви материални, да стане по-успешна, по-богата и да развие бизнеса си. Тя не е могла да си позволи всичките тези най-скъпи, най-луксозни неща, които всички останали хора си купуват, но е имала следното на ум. Най-скъпото нещо, което можело да си позволи, е вид туалетна хартия. Много тематично сега в ситуацията, но тя сменила мисленето си, дори на това малко ниво успяла да промени мисленето си. Пречупила го. Купила си по-скъп продукт на нивото, на което може да си позволи. По този начин тя, може би, казва и Мариан Иванов и Нурбеков, се почувствала, че променила частичка уж, а всъщност много голяма част от мисленето си и разбирането за нещата. И след това дават като обратна връзка, че след години наистина е постигнала всичко това, към което се е стремила. Ако можем, дори на най-малко ниво, да мислим по различен начин за нещата, които ни се случват и да си представяме себе си в малко по-различна светлина, то това би било първата крачка към пътя към истинското му реализиране. Ако вярваш и си представяш, че си по-силен, тичаш по-бързо и побеждаваш, разрешаваш на нервната ти система да направи точно това, казва доктор Ейми Кимъл, директор на психологическата подготовка катедра по спортна медицина в университета в Питсбърг. Мариан Иванов, освен че изключително добре описва всичките тези процеси на работа, на мен много ми харесва това в неговата книга, че той дава конкретни и точни примери с научни изследвания, които за хората, които обикновено мислят много рационално, са като това нужно нещо, което им трябва, за да повярват, че нещата са такива, каквито са написани в книгата. Дава като пример, че когато си представяме или визуализираме нещо, вярваме в него, то може да се случи дори на научно ниво. Както ви казах, тук в университета в Питсбърг са направили следното проучване. В спорта при лекоатлети на едните са дадени как реагира тялото на допинг. На 50% от спортистите е дадено хапче хормон на растежа, на другите е дадено просто плацебо. И какво се получава накрая? Че всъщност тези хора, които не са приели нищо, което да промени физическото им състояние, а просто са повярвали, вдъхновили са се и са си внушили, че ще получат по-добри резултати. В крайния резултат именно те са скачали по-високо, тичали са по-бързо, бягали са по-добре и са получили по-добрите резултати. Това е научно изследване, което е било проведено в университета в Питсбърг и в книгата по-подробно описано. Аз само ви споменавам като малка частичка. Какво друго ни споменава той? Още едно научно изследване. В медицинския университет, един от медицинските университети в Нью-Йорк, се тества как реагират хората на болка вследствие на визуализация или на медитация, на нещо, което ви кара да си представяте положителни картини. На 200 жени, които имат рак на гърдата и на които предстои операция, преди самата операция е била дадена такава 15-минутна медитация, в която си представят успокояващи картини, картини на релаксация, някакви положителни неща. И изследването показва, че и при всичките 200 жени е било необходимо почти двойно по-малка доза опойка. И в същото време, като обратна връзка от пациентките, след това всички казват, че са имали много по-малък дискомфорт, много по-малко гадене, много по-малко болки и също така емоционални проблеми след това. Положителната нагласа дори в такива моменти научно доказано помага. Така че представете си, ако в такава ситуация хората могат да помогнат едни на други, какво можем да направим самите ние за себе си, ако мислим по малко по-различен начин. Ако всеки път, когато излизаме на улицата, казва доктор Мариан Иванов, и обикновено преди да излезем ни е страх, имаме някакви панически състояния, ако винаги си мислим сега ще изляза и ще се случат куп неприятни неща, ако няколко пъти опитаме да променим това мислене с да, сега ще изляза, всичко ще бъде, ще мине безпроблемно, ще видим, че ако ситуацията постепенно ще започне да се променя, но първото, което ще се промени, е нашето усещане и нашето спокойствие. Ние самите ще развием спокойствие към тази ситуация и именно след това тя ще се промени. Още изследвания в книгата си ни дава доктор Мариан Иванов, за които обаче за сега няма да говорим, тъй като искам повече неща, по-скоро повече неща да кажем.
Ето какво казва той. Визуализацията активизира подсъзнанието и действа като гориво за вярата. Една от причините визуализацията да е толкова могъща се крие в това, че като създавате в съзнанието си желания от вас образ, вие генерирате мисли и чувства съответстващи на този образ. Съвременната наука доказва, че мислите и чувствата действат на клетъчно и биохимично ниво. Освен това, когато визуализирате подходящите образи и картини, вие се настройвате и излъчвате определени сигнали, които според закона на привличането се връщат усилени при вас. За засилване на ефекта на визуализацията ще спомогнат създаването на движение в образа, който визуализирате, използването на така нареченото табло за визуализация. Предполагам, че повечето от вас знаят какво значи табло за визуализация, така че няма да акцентирам върху него. Това е нещо, което бихте могли да направите. Много разпространено в интернет. Да си закачите някакво табло на живота ви, как искате да изглежда. И всеки ден, като се събуждате, да го гледате, да визуализирате и да си представяте различни неща по него. Разбира се, това е още един ключ към това нещо. Не е задължителен, препоръчителен е просто за хората, които искат и имат желание да практикуват и това. Така, за имунитета е много важно, казва доктор Мариан Иванов. Сега сме в такива дни, в които точно темата за имунната система, как да я повишим, как да я засилим, е много важна. Негативните мисли, фокусирането върху страха, фокусирането върху панически състояния въобще не помага за имунитета. Напротив, релаксацията, спокойствието и позитивните мисли са това, което способства и помага на имунитета да бъде по-силен, на имунната система да бъде по-крепка и да бъде по-здрава. Минавам на последната тема, за която бих искала да ви спомена от книгата, и именно това казва и доктор Мариан Иванов, да си намерим време за действие и да си направим онзи план, който отдавна сме искали да създадем в живота си, план за действие. Казва той, нека да направим кратък тест и да отговорим на въпроса днес по-добре ли се чувствам и по-здрав ли съм, отколкото преди 2-3 години. Едно, ако можете да се похвалите, че сега сте по-здрави, по-жизнени, по-енергични и по-успели, отколкото преди 2 или 3 години, то браво, вие сте герои. Две, ако днес сте също толкова здрави, жизнени, енергични и успели живота, колкото и преди 2-3 години, то вие също сте герои, тъй като не сте допуснали влошаване на положението. Три, а може би преди 2-3 години вие сте се чувствали по-здрави, по-жизнени и по-енергични. Може би преди 2-3 години сте се радвали на повече житейски успехи, отколкото сега. Вие също сте герои, защото проумявате, че нещата не вървят както трябва и си го признавате. Сега остава да направите следващата крачка и да положите определени усилия, които ще ви помогнат да станете по-здрави, жизнени и по-успешни. Естествено, натам ни съветва хората, които са в първа и втора графа, да не се надуват, да не бездействат, тъй като всичко е преходно и от нас зависи как се отнасяме към живота си. Дори сега да се чувстваме по-добре от преди 2-3 години, не е казано, че след една година ще отговорим по същия начин на този въпрос. Мариан Иванов, както и много други хора, ни съветват да не отлагаме, тъй като колкото повече отлагаме да променим нещо в живота си, да променим начина си на живот или просто да направим нещо, за което винаги сме искали да отделим време, колкото повече отлагаме, толкова по-малко вероятно ще го направим във времето. Казаното, позволете да ви попитам, отколко време се каните да отидете на фитнес, да на йога, на аеробика, на плуване, на танци? Отколко време се каните да въведете в дневния си график сутрешна гимнастика? Отколко време се каните да промените хранителния си режим? Отколко време смятате да оправите отношенията си с близки и приятели, да простите, да поискате прошка или да заживеете по друг начин? Това са само част от въпросите, на които бихме могли да си отговорим. Нищо не е пресиращо, нищо не е от днес за утре, казва доктор Мариан Иванов. Но когато бездействаме, даваме сила на мързела и на безволевостта, което по никакъв начин не ни помага. Колкото повече отлагаме, толкова повече се отдалечаваме от това, което искаме да постигнем. Така че, нека да си създадем план, казва Мариан Иванов, с списък с тези добри намерения, които никога досега не сме реализирали поради липса на време, желание или куп други оправдания, които бихме могли да си намерим, ако повече се замислим. И да започнем лека по лека да осъществяваме всичко онова, което би ни било много приятно да правим и което отдавна искаме, но поради една или друга причина не сме.
Завършваме днес с темата за благодарността. Искам отново да поздравя, ако ни гледат хора, които по някакъв начин са свързани с здравето. Здравния работник, днеска знаете, това е празника на тези хора, личен и професионален. Честит празник на вас! Екипа на издателство Жануа 98 поздравява всички здравни работници, всички хора, които се грижат за здравето на другите, на близките си, на непознати, на познати. Благодарим ви, че ви има, благодарим ви, че правите това, което правите и че продължавате, не се отказвате и с такъв хъс, такава всеотдайност, работите в името това другия човек да се чувства по-добре, по-здрав и по-жив. Така че честит празник на всички хора, които празнуват здравето днес. Последното нещо, за което искам да си говорим, е благодарността. Това е една отделна глава в книгата на доктор Мариан Иванов. Всичко е в твоите ръце. Книга, отново повтарям, която е много универсална, разглежда болестта по най-различни, от най-различни гледни точки, говори за конкретни неща, дава справки с научни изследвания, позовава се на различни автори. Много, много интересно и мащабно. Първия път, когато четох тази книга, ако трябва да съм искрена, ако доктор Мариан Иванов сега гледа, съвсем по друг начин подходих към нея. Стори ми се суха, скучна. Сега, когато за втори път я чета, книгата е абсолютно практична. Може би се дължи на тези 5-6 години разлика във времето, но книгата просто е събрала в себе си феноменално много неща от различни дори философии, дори хора, просто много пълна, много ценна. Главата се казва «Поблагодари». По какво се познава здравия човек? Когато здравия човек погледне вечер или денем към небето, той веднага се чувства весел, радостен, благодари за всичко, което има. Който не може да се зарадва, като погледне към небето и не благодари за всичко, което му е дадено, той е болен човек. Това е цитат от Петър Дънов. Казах ви, че има много цитати в книгата от най-различни автори и личности. И казва Мариан Иванов: учителите на човечеството са прозрели, че е невъзможно да бъдем здрави и щастливи, ако не чувстваме благодарност за това, което вече имаме. Защо ли? Най-малкото защото нищо хубаво не се случва в човешкия организъм, когато се чувстваме неблагодарни, независимо дали става въпрос за гняв, злоба, ревност, завис, недоволство или за усещането, че вечно не ми е добре и все нещо не ми е наред. Тези чувства не могат да ни донесат онова, което желаем, именно здраве и щастие. Те могат единствено да ни разболеят или да влошат вече съществуващото ни заболяване и да ни направят нещастни. Джон Робърт Макфарланд в чудесната си книга «Сега, когато съм болен от рак, но съм цял» споделя. Това също е цитат на друг автор. Благодарен съм, че никога не съм имал лоши дни. Имал съм дни, когато ми се е повръщал, дни, когато съм се страхувал. Имал съм дни, когато съм се чувствал уморен и обиден. Имал съм дълги дни, къси дни. Дни, наситени с тишина и с самота. Имал съм дни, когато ми е пресъхвала устата, дни, когато ми се е подувала ръката, дни на плешивост, дни с диария, дъждовни дни и слънчеви дни, студени и топли дни. Но лоши дни не съм имал и съм благодарен за това. Още нещо ще ви прочета от Луис Хей, също много известна авторка. Всяка сутрин не ставам от леглото преди да съм усетила чувството на благодарност за прекрасния нов ден и за всичко, което съм получила и получавам в живота си. Казва Мариан Иванов, че освен към писателите и мъдреците, които пропагандират тази идея за позитивното мислене и благодарността, учените също се присъединяват, като доказват чрез многобройни проучвания, че негативните емоции вредят на организма, а чувства като благодарност му помагат. Така че какво казва Мариан Иванов, с което предлагам и да приключим? Цитира Джо Витале в книгата «Тайната», в която Джо Витале споделя: «Колкото по-бързо започнеш да оценяваш по различен начин това, което вече имаш, толкова по-скоро ще започнеш и да привличаш повече добри неща към себе си, повече неща, за които да си благодарен, би могъл да се огледаш и да кажеш: „Ей, аз нямам колата, която искам, нямам и къщата, която искам, нямам партньора, който желая да имам и здравето ми не е това, което искам да имам“. Стой! Обратно, обратно! Това са все неща, които нямаш и повтарянето на това ще те отдалечи още повече от тях. Концентрирай се върху това, което вече имаш и за което можеш да бъдеш благодарен и си благодарен. Това може да е зрението, което ти позволява в момента да четеш тези редове или да гледате и слушате това, което ви говоря. Може да са дрехите, които имаш. Е да, вероятно предпочиташ нещо друго. Можеш да имаш и него, ако започнеш възможно най-скоро да изпитваш благодарност за това, което вече имаш. В следващата страница от книгата си Мариан Иванов ни съветва да направим следното.
да вземем лист хартия и колкото и да е просто това упражнение, има много трансформиращ ефект, да напишем 100 неща, за които сме благодарни, особено сега в тези дни на затвореност вкъщи, на карантина, да благодарим постоянно за нещата, които имаме, е дори жизнено важно упражнение, ме накопитате, така че предлагам ви с това да завършим. Ако искате, го направете. Разбира се, това остава вече ваше решение, но аз ви предлагам да го направите. Мисля също да го направя след като приключим лайфа. Ако не 100, поне напишете 5 или 10 неща, за които сте благодарни. Утре ги увеличете, в други ден още повече ги увеличете. Попитайте хората до вас за какво са благодарни и нека заедно да тръгнем по този път към здравето. Доктор Мариан Иванов ни казва, че всичко е в нашите ръце. В нашите ръце също би била една химикалка, с която да изпишем благодарност към нещата, които имаме в живота си. Ежедневно, ако отделяме дори по няколко минути, за да си припомняме за какво сме благодарни, това е една огромна стъпка към всички останали неща, които ни очакват. Така че от издателство Жанла 98 ви пожелавам една много хубава вечер в този ден на здравето. Нека всеки ден да бъде ден на здравето, всеки ден да оценяваме здравния работник, хората, които се грижат за здравето ни, за тонуса ни, за това да бъдем по-живи, по-позитивни и по-здрави от предния ден. Пожелавам ви много хубава вечер с издателство Жанла 98. Приключваме това видео. Всички наши книги, включително Всичко е в твоите ръце, са с 30% отстъпка за неопределено време, още от началото на извънредното положение. Така че, ако ви е интересно, ако желаете, разгледайте ги на сайта ни janla-98.com. И спокойна вечер на всички. Радвам се, че бяхме заедно до утре в 10 сутринта, когато отново ще имаме лайв четене с Жана и с мен вечерта, вероятно към 7:30. До скоро, лека вечер!